Здравейте! Сега ще ви запознаем с един от участниците от проекта "Вокализирай това". Здравейте! Бихте ли могли да ни кажете как се казвате първоначално? Да, здравейте, аз съм Петър, приятелите ми викат Пешо. Какво може да кажа за мен? Обичам много музика. Смисля се и в проекта "Вокализирай това" запознах по Коледа миналата година, 2014. Така че беше един хубав коледен подарък. И общо това мога да кажа. Колко време се занимавате с музика? Неофициално, може би как се родих, плачех музикално. Иначе по-сериозно от 2 години една банда търсеше вокалист и това бях аз и тогава почна. Какво работите по принцип? Принципно съм в IT сферата, консултант и говоря много с хора. Така че технологии, хора, смесвам ги постоянно. А каква музика харесвате? Всякаква хубава музика. Почнах на времето с българска естрадна музика, като бях малък покрай родителите си. После сам почнах да откривам музика. Рап, реге, ретро. Рока сега е, може би, музиката, която най-ми харесва и най-много съм се хвърлил в нея. Но всякаква хубава музика харесвам. А сега да преминем към по-същинските въпроси. Първо да ви попитам, какво смятате за музикалните формати в България? За музикалните формати в България мисля, че има един музикален формат, който напоследък последните години просто няма кой да го измести. MP3. Иначе сега сериозно за музикалните формати, със смесени чувства съм. Като зрител ми харесва, смятам, че забавлява много хората. Дали бих участвал е друг въпрос. Там съм със смесени чувства. Не знам дали това е най-добрият начин да развиеш музиката в тебе, да я покажеш. Защото той един постоянен процес не свършва за месец-два. Но като цяло, щом хората ги харесват, и аз също се забавлявам като го гледам, но съм смесени чувства като цяло. Това е, което мога да кажа за тях. Какво мислите за политическата обстановка в страната? Доста огнеопасна. Много неща може би ще се случат скоро там. Последните години са много бурни, постоянно има протести. Усеща се, че идва промяна и може би ние сме част от нея, искаме да бъдем. И мисля, че това, което поражда нуждата от промяна е, че много хора искат това клише, върховенство на закона, искат справедливост. Аз също съм от тях и бих казал на политиците, бих им казал, че промяната идва политици, ние сме част от нея и дайте това, което искаме и мисля, че когато се свърши това, когато има върховенство на закона, ще случат всички хубави неща, които толкова много искаме. Според вас трябва ли човек да се промени заради любим човек, професия или да бъде себе си до край? Аз че хората постоянно се променят. Това е нещо хубаво. Въпросът е защо го правиш. Аз съм бил в тази позиция и променял съм заради нещо друго, което да отвън. Обаче ако не го искаш отвътре, ако промяната не идва вътре в теб, няма смисъл да я правиш, защото не е истинска. Тоест, според мен хората трябва да бъдат себе си и ако това означава да се променят, нека го правят, но да идва отвътре. И последният ни въпрос е ситуация с пулка, която няма да забравите. Това е много интересно. Има много ситуации с много пулки, някои забравям, някои не. Обаче, ситуация с пулка. При 2 години хижа без Бог. И се запознах с един Калвин се казваше, хаваец, Растафар. Много голям симпатяга. Той беше на 60 години, вече на 62 сигурно. И за първи път при живота се учеше да кара ски. И се спускаш по най-стръмните писти, обичаш всички, говориш на всички. И този човек ме научи, че душата е най-важното нещо и ако тя е млада, човек може да постигне всичко. Това е пулката. Слушайте Калвин, хора. Това е. Благодарим ви за това интервю. Тук що ви запознахме с участник от "Вокализирай това", а след малко ще продължим с няколко други участници от същия проект.